Добре, хора. Така, нека да си продължим. Така, това е батъл. Веднага отиваме на битка. И клипът ще е 10 минути. Извинете, просто за първи клип това е добре. Ще снимам по-дълги клипове от това. От утре. Искам да пишете в описанието. Искате ли да от нов профил от началото да играя? От началото на играта. И да видите как се извисявам, за да не ми пишете, че съм хаквал. Или искате да си продължа на тая игра, за да кача по-бързо левели. Не по-бързо, а просто както искате. Напишете долу в коментар. И това беше важното. Сега ще изиграем 2-3 игри. Team Deathmatch. Супер, мраз. Обожавам тия мачове. Не са хора, обожавам ги. Какви отбори сме да видя? Добре. Сега едната ми ръка е на микрофона. Защото той ми е... Близко ми е до... Мале... Да не кажа някоя глупост, че после ще ми свалят клипа. Добре, аре, тук ще влезем отдолу. Small Energy. Знаех си, че ще е Energy. Аре, ще се трепа тука. Син педерас. Ай! Копеде! Ела тука! Ела такива, къде? Къде отиде? Тука отзад ли ще идваш, бе? Ела, бе, педерас. Къде ще ходиш, ти, бе? Во? Майка ти. Майка ти на педераса. Това е с базука, бе. Майка ти проклетио. Майната ти, бе. Като се стресирам, просто стрелям навсякъде. Ще го изчакам да му свършат патроните. Майка ти, бе, да ти, бе, педераса! Ще направя нов гейм. И тъй като не съм сигурен сега да не би да съсипах началото на клипа, пак да кажа здравейте. Какво? Не мога да стоя. Защото не съм получил. Ми хора, видяхте гордо какво играта. Какво представлява. Ще покажа теста и главните неща. И това ще е. Ето тук тества и робота си. Аз тук малко трябва да се поупражнявам. Токсин. Там из бластери съм стрелял. И добре, връщам се в гаража. Да ви покажа тук.
Ето, тук започваме робот. Виждате? Тук частите. Аз също само тия. Ама тия са готини, защото имам 3 робота, затова съм взел само тия. Така. Вие тук виждате. Крака. Тук телата съответно. Ето, виждате по знака. Тук главата. Тук оръжията. Да ви кажа, има нужда от поставка, ето така. За Medium Weapon, Medium поставка. Ще ви покажа в магазина. И като говорим за знаци, искам, ако някой от приятелите на знака ме гледа, кажете му да ми отговори най-после в Skype дали ще сме приятели. Наистина искам просто да се знам с него. Тук аксесуари. Купувате си ги след тази втора валута. С тия сферички. А това също тия маските. Добре, тук креейтвате модул. В момента нямам модул не креейтнат, но ще ви покажа. Тоест, ето тия колела са без двигател. Взимате колелата, слагате ги. Нужно е да купите и двигател. Ето тук слагате двигателя. Просто кликвате тук на една стрелкичка, която сочи на там. Или на там беше, не знам. Кликвате на нея и това и се прилага към шасито. Същото е и това. Мисля, че мога да ви купа. Не, нямам тук план. Взимате тялото и слагате батерията. Аз нямам свободни. Всички ги използвам. Тук са поставките за оръжия. Ето колко много поставки имам. А тук оръжията без поставки. Вие си ги изгубявате. Апгрейда. Подразбирате, просто да апдейтнете част. Ето тук ще кликнеш и апгрейдваш. Ясно е. Така. Сега ще изчакам, за да ми се активира следващото. Добре. Тук и кликвате така и апгрейд. Знаете, аз не ще просто си хъба тия вторите пракове. Тук е така. Примерно. Е така, взимате този цвят. Аз ще го взема, защото неща да си го променя. Слагате така. Така. Ако искате с други цветове, може да го направите шарен, да сложите тук друг, тук по-друг, тук също друг. Такива неща, знаете. Добре, статус. А не, пропуснах това. Supply. Тук живота, тук ви взима пари, като трябва да се репейрнете. Малко, много малко. 6-7 кредита само. Къде дали има нови патрони? Не. Това е оръжие за презареждане. И тук, ако искате тия специални патрони на втори левел или по-високи нива, трябва да плащате. Ма пак малко се плаща. Constables. Тук екстри такива. Прибавяте си ги към частите. На мен лично така ми е най-удобно. Това coming soon. Ясно. Сега статус. Summary. Тук теч. Докъде си с статуса ти. Докъде сващате. Battle. Тук сващате пак. Achievements. Това са статикс. Ето аз лично нямам особено много, но все пак има някакви. Да, отборен въгъл, това вчера си го спечелих и това. И това. Лидер, тук класирате се и зависи къде сте. Аз съм паднал в класацията, бе. Да, сега ще ви покажа къде в тази класация се намира Ботев. Ето тук приятел му Зурнов. Ето това му е приятеля. Ако сте му гледали клиповете, ще го знаете. Тук го оглеждам. Той нещо го няма в класацията, бе. Да, ей го Ботев. Ясно, така. Соскал, тука. Плюс приятел.